Здравейте, аз съм Веселина Янкова. С тази публикация продължавам темата за чакра трето око. Като отговор на въпрос от една дама, ще си позволя да я цитирам. Имам проблем с зрението. Ходих в очна клиника, гледаха ме на Голдман апаратура и ми казаха, че имам атрофия на едното око и замъглено виждане. Кажете ми нещо по въпроса. Моя отговор. Няма да се уморя да повтарям, че не съм длъжна да отговарям на заповеди. Погледнете си начина на изписване, къде е молбата и благодарността, в качеството си на каква ме нареждате. И освен това, къде ви е въпроса и кой той, не го виждам, освен заповедната удивителна накрая. И отново нейният отговор. Не съм искала да ви заповядвам или да ви нареждам, за което искрено се извинявам, че сте ме разбрали погрешно. Така и не ми зададе въпроса си тази дама. Защо ви цитирам всичко това? Отговорът защото има връзка с чакра трето око и нейните болести. Ще обясня. Извинението на дамата ми прозвуча като един виц за Зодия Дева, пак ще цитирам. Как се извинява една дева? Много извинявай за всички верни неща, които наговорих по твой адрес и които са те обидели. Този виц винаги ме е развеселявал, нищо лично към девите, защото и аз самата съм такава. Но дамата как ми се извини за това, че аз съм я разбрала погрешно, според нея не можах да разбера. Аз чета енергии на всички хора и така разбирам какво е предизвикала болестта и никак не съм разбрала погрешно. Дамата е добронамерена, но още веднъж повтарям, и добрите хора правим лоши неща, най-вече със себе си. В периметъра на чакрата трето око са и очите, и болестите, и свързани с тях. И когато тя е блокирана и запушена, освен че не виждаме реалността реално, развиваме из години катаракта, глаукома, атрофия, замъглено виждане, отлепене на ретината и други болести, свързани с очите. От блокирането на тази чакра се увеличава вътрешно-черепното налягане, защото няма преводимост на енергията в третото око и това рефлектира на очите. Получава се задръстване с тежка енергия и с времето това може да доведе до слепота. Пак се връщам на дамата като пример. Тя отказва буквално да се вгледа в себе си, да потърси в себе си източника на живота и реалността си и дори не успява да види как говори и какво извършва в собствения си живот. Дори извинението е такова, че другия е сгрешил, а не тя. По този начин вреди на себе си, защото като отказваме да се вгледаме в себе си и да поемем отговорност за грешките си в живота, ние губим връзка с реалността, правим си иллюзии и блокираме трето око чакра и оттам до слепотата не е толкова дълъг пътя. Кой помага да излезем от положението и да оздравеем? Биоенерготерапията помага много при този процес. Енергията разбива блокажа, други холистични методи също, но другата много важна част, за да се осъществи процеса, вгледайте се в себе си и постоянно го правете. Не търсете вината в другите. Истината е, че в нашия живот, за да се получи нещо, болест или каквото и да е, винаги има причина и винаги тази причина тръгва от нас. Обръщайте се навътре към себе си, постоянно го правете и поемете отговорност за реалността си. И все пак отговорих на незададения въпрос на тази дама. Радвам се, че бях полезна. Аз съм биоенерготерапевт Веселина Янкова. До нови срещи!